И какво става, хора? Аз съм DanXP и в днешното видео ще ви кажа за няколко начина, с които може да направите много пари в Grow a Garden. Също така искам да оцените тези видеа, понеже някои ги снимам по 3 пъти, както това. Да, това вече ми е третия път, в който записвам видеото, заради някакви проблеми. Но нека направо да започваме с начините. Разбира се, това няма да е точно някаква класация, все пак аз съм такъв по-коментари канал, класациите не са точно, но мога и да направя за по-натам. Също така мога да направя из видео как да съберете робъкси, как си изкарат най-бързо робъкси по безплатен начин. Нека направо да започваме. Първият, може би най-добър начин, но не могат всички хора да си го позволят, е просто да отидете при някакъв много богат човек с много хубави плодове и просто да вземете с Robux. Примерно там някакъв фрут за 1 трилион. И нали, много бързи и лесни пари. Така, сега на човека ще му стане гадно, но какво да се прави? Предполагам, ама той ще има фрутове за по 1 трилион, едва ли ще му стане толкова гадно. Защото сигурно има още 50 такива. Това е първият начин. Разбира се, хората, нали, не всички си купуват Robux точно за Roblox, нали, кой ще даде пари за Roblox? Не и аз. Сега някой има със сигурност, но не и аз. Така че точно за това ви предлагам да направя едно видео, в което ще ви кажа начини как да вземете безплатни Robux. Дори не е чак толкова трудно. Трябва все пак да го искате. Така, следващия начин е, разбира се, най-познатия с сидове. Най-лесно е просто да отидете, да си вземете един сид и да си засадите. Но грешката, която правят така един голям процент, нали, от по-новите играчи, е направо да си продадат веднага сидовете. Не. Трябва да изчакате за някакви хубави мутации първо, след това да правите каквото ще правите с тях. Следващия начин, който може би е така по-труден да се получи, но пак може да ви докара така не е лоша сума, е просто да отидете и да трейднете с някой вашия плод, съответно да е по-ефтиният и да вземете повече пари. Това също не е лош начин. Следващия начин е по някакви раздавания. Може да отидете в TikTok, в YouTube, в Instagram, не знам къде още. И просто защото съм виждал някакви хора, нали, където просто дават на виларите някакви неща. И може там просто да отидете, да им напишете там нещо си, пък да вземете пък да спечелите, нали, да се джойнат там, да играете и да ви дадат нещо. Което силно може да се случи. Един също доста добър начин е от някакви евенти. От тези евенти да вземете някакви по-такива хубави сидове. Не мога да дам точно примери, понеже не съм сигурен дали са точно така имената, така че няма да те казвам с уважение. Това са горе-долу начините, които могат да ви донесат така стабилни пари. Разбира се, може да гледате и в YouTube шопа. Има доста ютубери, които правят 24 часови стримове. Има един човек, който прави от 20 май, показва шопа, нали, там дори доста е добър. Не знам дали ще сложа линк към канала му, предполагам, че не. Дани, сега където обработваш, би ли бил така добър да сложиш линк в описанието? Благодаря. Това са горе-долу начините. Ако разбира се има още начини, може да напишете някакво коментарче, ако искате. Или пък да направя видео с как да вземем бързо и лесно, и ако имаме късмет, поне малък, да вземем робъкси. Това мисля от клипа. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, може да се абонирате, да харесате.
И от мен, следващото видео.